Лука и чесъна се наситняват и се запържат с горещения зехтин. Когато омекнат, се добавят нарязаните кренвирши и счуканото копърово семе. Наливат се доматите и се подправя с захар, чили, сол и пипер на вкус. Готви се около 10 минути. Накрая се добавят печените чушки, нарязани на ивички. Пастата се сварява в подсолена вода, докато стане ал денте. Отцежда се и се прибавя към соса. Готви се още 2-3 минути и се дърпа от огъня. Ястието се сервира с наситнен босилек и настърган пармезан.